Здравейте, започва линия Култура от Пловдив. Днес ще се оставим да бъдем въведени в музикални вселени. Ще си спомним защо е важно градът да си остане изконно място за важни културни събития. И разбира се, ще се запътим най-после по-концентрирано и по-вдъхновено към духа на Коледа. Вижте повече и ще посрещнем първия ни скъп гост. Фестивалът Вселената на компютърната музика събра творци, работещи в областта на електронното звукоизвличане. Васил Петров за националното си турне «Бяла Коледа». След 3-годишно прекъсване заради пандемията, в Пловдив се завръща фестивалът за българското документално и анимационно кино «Златен ритон». Да, някои фестивали се завръщат, други се провеждат дебютно в Пловдив. За един такъв ще стане въпрос и това е форум фестивал «Вселената на компютърната музика». Фестивал, чието заглавие само подсказва каква е тематиката му. А сега при нас е колегата от Радио Пловдив Теодор Попов, който е едновременно и част от организаторското тяло, и част от изпълнителите и артистите в този фестивал. Здраве! Здравей! Добре дошъл, радваме се да те посрещнем тук. Всъщност, това е фестивал, който, чието традиции започват още от края на 80-те години, после се възстановява в настоящия си вид в нашия век. А благодарение на твоята инициатива за първи път се провежда успоредно и в Пловдив, нали така? Точно така, да. За първи път тази година го проведохме в концертното студио на Радио Пловдив тук при нас. С един много голям успех, между другото, наистина мина много добре и много красиво. Постарахме се да направим... Всъщност фестивала в създаването си в този му вид е направен да бъде в София и в Атланта. И това е първото му излизане извън тези два града, което е много голям успех, да. Чудесно, и виждаме, че да, ти каза красиво, да, вероятно, когато говорим за компютърна, за електронна музика, е важно и визуалното и поднасене, откъси от концерта, в който ти представяш албума си отвъд, нали? Точно така, да. Направихме един мултимедиен спектакъл, който беше много, много интересен, с светлинни ефекти, с лазерно шоу, с всичко, което може да поднесе една хубава електронна музика като резултат, като композиция, като една звукова картина. А тези леки сътресения в картината, нали, са добавени в последствие? Зрителите не са се чувствали по този начин? Не. Не знам, вече може да боравите с добавена реалност и да разтърсвате личните светове. Не, създаваме само звукови картини, които да бъдат в такова движение. Твоите звукови картини са много особени, между другото. Някои са по-съзрецателни, отнасящи, други са ритмични и мелодични. Как те водиха настроенията, докато създаваше този албум отвъд, в продължение на доста години, между другото? Албума отвъд е продукт, който правя над 10 години. Отнеми много време да го композирам и той е една... Вдъхновен съм от музиката на професор доктор Симо Лазаров, който е артистичен директор на форум фестивала. Да, да. И ми трябваше много време, за да осъзная концепцията на албума, защото като творец човек създава нещо, после не му харесва, пак го коригира и така. Идеята ми беше да направя едно музикално пътешествие, коментирам албума отвъд, който ще издадем живи и здрави в края на месец декември сега на грамофонна плоча. Първо на плоча? Да. Добре. И идеята ми беше да създадем една хубава звукова картина, в която човек да се замисли, да се обърне към себе си, да намери парченце от музиката, която да пречупи през своята собствена призма и така да направи света малко по-хубав. Със сигурност и музиката си е музика, независимо от какво средство е генерирана, с какво е по-специфична обаче тази музика, компютърната, която вие извеждате на преден план в този фестивал. Компютърната музика дава и компютърното генериране на музика, т.е. използването на тези способи дава неограничени възможности. Да. И когато човек има ясна концепция в съзнанието си, благодарение на тези похвати може много по-лесно да я създаде и да постигне очаквания резултат, отколкото с нормалните инструменти, които са познати и до днес. Постигнахте ли вие очаквания резултат от фестивала тази година? Ние го говорим за него постфактум, но все така е чудесно, че го има и че и се струва да се отбележи. Фестивалът и в момента се провежда в град София. Да, да. Ще го закрием официално в събота. Но много сме доволни. За мен и една, така съвсем нескромно казано, една много голяма победа е това, че успяхме да го преместим част от него и в Пловдив да се проведе. Успяхме да направим и един радиомост с живо предаване, което да бъде от музикално студио в Тел Авив, което да излъчим в реално време в ефира на Радио Пловдив.
което е едно много високо и трудно постижение. Да, но тук не говорим нали, за тези лайв трансляции в Фейсбук, примерно, или в... Тук говорим за много по-сериозна картина, точно, която не е лесно да се постигне. Да, отнени много труд, много репетиции, но благодарение на нашия професионализъм и на колегите, които бяха в Тел Авив, се получи един прекрасен, наистина много хубав концерт, който смятам, че слушателите на БНР са оценили добре и хората, които са, ще го слушат в последствие. Освен концертите, които със сигурност са водещото звено в един музикален фестивал, какво друго имаше като и има като събитие? Ами, има конференции с научни доклади, има представяне на книги, представяне на продукти, на албуми. Сега ще представим на закриването албум с картини от България, който е на произведение от студенти от Нов български университет, които са специално с компютърно музициране. Mm-hmm. Така че това е по-интересното и специфичното, че то е не само... Затова и вселена на компютърната музика е форум фестивал, за да бъде по-широко насочен. Спомена професор Симо Лазаров, той е безобразен жив класик в електронната музика. Ти какво можеш да кажеш за него като... не само като твой ментор, но и като човек с заслуги за тази музика в България? Ами той е основал първото студио в България за компютърно музициране в 70-те години в Българското национално радио и сега ще празнуваме до година 50 години от основаването на това студио. 70-те години? Да. А всъщност от кога се брои съществуването на електронна музика? Има ли такъв стандарт, има ли такава периодика, която задава? Ето това е началото на електронната музика. Ами с създаването на първия електронен музикален инструмент, който е много рано, всъщност той е в началото на 20 век. Теремин се нарича инструмента. Да, теремин, да. Да. От тогава е началото на електронната музика. Наистина, ние не се замисляме от кога може да датира една такава традиция, но така да кажем в днешното и съвременно съществуване? Няма периодика, която да определя... Няма такава периодика, да. От създаването вече на тези музикални инструменти, оттам започва. И вече всеки звук, който чуваме, той има нещо добавено в него. Това, което всеки ден около нас, по медиите, всичко, което слушаме на телефоните си, в социалните мрежи, всичко е такова. Ще остане ли традиция принасянето на фестивала и в Пловдив, и до година, да речем? Ще се постараем да си се продължи традицията и занапред. Ти в Радио Пловдив работиш като звуков инженер. Да. Отделно имаш и награда Кристална лира, която е най-високото музикално отличие в едно от най-високите, можем да кажем. То беше за много интересни постижения, които комбинират творческа и така технологична дейност, нали? Да. Ами, наградата е за електронен звуков дизайн. Да. Аз като доктор по електронен звуков дизайн, един от малкото в Европа, се постарах да получа и това престижно отличие, за което благодаря на всички, които имат принос да получат тази награда. Добре, аз да, може би пропуснах в началото да те представя като доктор Теодор Петров, но надявам се колегите така са ти изписали. Благодаря на доктор Теодор Петров и Попов. Да. Така да бъде. Електрониката после ще поправи всичко. Не добре изречено. Добре, на добър час и до нови срещи. Надяваме се фестивал наистина да продължи да се случва. Благодаря. Вече декември достига... А ние твърде малко сме говорили за приближаващите рождественски празници. Отчитаме това като пропуск и разбира се, намираме най-подходящия начин да го компенсираме с едно изключително музикално присъствие, което обикновено приобщаваме към коледните празници. Спокойно не е Марая Кери, а е Васил Петров, който с топлия си глас озарява десетки сцени в цялата страна в своето актуално турне «Бяла коледа». Радваме се да ви посрещнем тук. Здравейте. Благодаря за поканата. Кой глас се асоциира с топлота? Кой тембър, господин Петров? За цветовете е някакси дефинирано, но за гласовете обяснявате ли си го вие? Защо с вашия глас обикновено свързваме топлота? А вие сте и художник, и музикант на всичко. Художник говори. Силно казано, нали? Е, така. Сега. Да. Мои колеги на времето ме окуражиха да... Приятели, по-скоро. Да, да. Колеги ме окуражиха да
почна да рамкирам това, което си рисувам, така за удоволствие и така започнах. Добре, но може пък да ви позволява, без значение колко сериозност отдавате на това, може би ви позволява да правите тази връзка между нюансите в платното и нюансите в... В това отношение, въпреки че не съм рисувал до сега живопис, само черно-бяло рисувам и правя рисунки, така наречени графики. Да, да. Но иначе има много голяма връзка. Тоест, ние никога не сме се замислили, че изразните средства се припокриват оттам в живописта и музиката се припокриват изцяло, въпреки че двете изглеждат на пръв поглед диаметрално противоположни. Музиката и живописта. И само поради проста причина, че едното протича във времето, музиката, живописта и скулптурата е застинала. А обаче пък имат общи корени. 7 тонове имаме, 7 тона в музиката имаме и 7 тона и в живописта, т.е. 7 цвята. Полутоновете са 5 в музиката, съответно и живописта са също 5. Ето, че посветен сте в... Някаква желязна логика е това, божествена, разбира се. Божествена. И има се много сериозна връзка между тия две изкуства, които на пръв поглед изглеждат много раздалечени едно от друго. Близки едно до друго са вашите участия в различни градове в България. Сега като виждам натоварения ви график, който за вас едва ли е натоварен в този тежък смисъл. Така е, но тази година е най-натоварен. Да, да, да. Не съм имал такова интензивно коледно турне, което сега предстои. Той е с Врачанската филхармония предимно и с участието на още изключителни музиканти. Солисти, разбира се. Ние направихме премиерата на 1 декември в Монтана, който е един концерт извън турнето. И слава Богу, тествахме тая нова програма. Хората много я харесаха и се доставихме им щастие и радост. Слава Богу. А сега започваме от Пловдив. Разбира се, че винаги от Пловдив започваме такива инициативи. Защото пловдивската публика така е критерий за нас, без да го казвам като един вид, като някакъв излишен комплимент. Поради обясними причини, поради това, че много пъти съм го правил в Пловдив и съм тествал нови проекти, виждам какво е, виждам когато се получи в Пловдив, се получава. Както казват в Нью-Йорк, if you make it there, you make it anywhere. Нали, може би Пловдив е нещо като Нью-Йорк за България. Все така ли е с коледна насоченост програмата? Очевидно не е една и съща, но... Изцяло коледна насоченост и по-скоро участи коледа, участи рождественска, като имам предвид рождественска в смисъла на това, което очакваме, Рождество Христово, защото не трябва да забравяме най-основната цел на нещото, на което се надяваме, всъщност за да дойде извън на коледните базари, извън на стоките, които търговците се опитват да си продадат в изобилие в тези дни, нали, извън комерциалната страна, нали, най-важната невеществена страна е тази именно, че сме в очакване да се роди Божия син, както всяка година. И затова програмата съдържа рождественски песни, които според мен аз не съм им светил на старите автори, Хендел, Менделсън, като Франц Шуберт. Как са създавали тези техни произведения, но съм сигурен, че това са боговдъхновени произведения, защото те са много различни. Усеща се, че имат друг подход по някакъв начин, защото са ги прави точно за празника. Както и американските автори. Американската коледна класика, която се съдържа в турнето ми, също има такъв особено звучение. Различни са коледните песни. Да, да речем, правили ли сте си така поглед, преглед на това как някои песни са станали коледни, без да са такива? Виждаме, че Аве Мария е там, тя си една възхвала на Божията майка от страна на ангелите, но не я приобщаваме само към коледа. Да, но все така е подходяща за коледно време. Или пък Леди Сноу, която пък е написана в средата на едно горещо лято с мечтата за някакво по-подходно време. Да, на Джули Стайн, точно така. Да, аз не знаех. Да, не знам всъщност историята й. Може би вие по-добре знаете, но точно Леди Сноу е песен, която трябва да внимаваме какво си пожелаваме, както се казва, защото може да завали сняг, пък той сняг, ако натрупа по проходите, може да ни блокира турнето, не дай си Боже. Такъв сняг в никакъв случай. Защото тази песен е един вид, като един вид пожелание. А вие как съчетахте всички тези свещени текстове от стари времена до златното време на Холивуд? Да, опитвам се да ги мисля, че успешно, дай Боже, защото
От една страна класиката, нали, е хубаво да се чуе, защото това е основното предназначение на празника, който очакваме. А пък другото е за разведряване, другото е за удоволствие, другото е да си припомниме тази странична част, която идва оттам. Нали? Винаги, нали, да речеме, отиваме на месата, отиваме в църквата на служба, слушаме коледните химни, възторжените коледни химни, които възхваляват раждането на Божия син, след което излизаме от църквата или от концерта, от матинето и отиваме на един празничен обяд, отиваме и по магазините да си купим нещо коледно, да речем. Така трябва да следват нещата едно след друго, а не обратното, нали? И някакси вашата нагласа към музиката винаги ни напомня на това, че тя е преди всичко изживяване, състояние, а не толкова демонстрация, защото чували сме ви в различни изяви, чували сме ви колко добре можете да правите скат импровизации, колко добре изпълнявате и джаз стандарти, и съвременни версии. Да. Но ето има моменти, в които просто трябва да се отдадем на усещането, а не на някаква екзалтация, нали така? Да, по-скоро на съкровения момент, да. Нали? И това, което ти за тая цел трябва смирение малко, защото нали, тук вече егото трябва да е много потиснато, силно потиснато, за да може да отдадеш внимание повече на музиката, на съдържанието на музиката, която има една строго определена цел, отколкото на твоята собствена изява. Тоест, чрез музиката ти да покажеш колко си добър певец, колко хубава фраза имаш, което не изключва, нали, ти тая музика трябва да интерпретираш с хубава фраза, с хубав глас, с хубав тембър, дай Боже. Това е смисъла, т.е. да до хората да достигне най-вече съдържанието на това, което правиш, а не ти самия като някакъв интерпретатор, нали, много добър да им демонстрираш техника и така нататък. Много благодарим. Наистина, пожелаваме ви добро здраве, добро време, да няма препятствия по проходите. Дай Боже. И на добър час на турнето. Така че очаквайте топлия глас на Васил Петров, неговите колеги и съмишленици в тази мисия да предадат духа на Коледа в това чудесно празнично време. Така че, както се разбрахме, в Добрич, в Кнежа, Силистра и Попово, Стара Загора, гответе се за чудесни изживявания. Благодаря още веднъж на Васил Петров. Благодаря. Добър час. Мерси много. А ние се готвим за 27-то издание на фестивала на българския анимационен и документален филм Златен ритон. Фестивал, който известно време се колеба както за своята честота, така и за своите места на провеждане. Радваме се сега, че се завърна в изконния си град Пловдив и точно сега се случва неговото откриване, когато говорим за кинофестивали. Българската национална телевизия има един компетентен делегат и това е Албена Александрова, която включваме сега, за да ни анонсира предстоящия, вече настоящ фестивал. Здравей, Албена! Здравейте и добра среща! Броени минути след официалното откриване на 27-я фестивал на българското документално и анимационно кино Златен ритон, както Влади каза, крайно време беше фестивалът да се завърне в народното си място в града домакин Пловдив, но пандемични години попречиха на всичко това. 27-то издание е изключително амбициозно, с много наситена програма. Близо 90 филма участват в две конкурсни програми и съпътстваща програма. Има много съпътстващи събития, но повече за всичко това днес ще ви разкажем с господин Петър Тодоров, директор на Националния филмов център, който твърди, че киното има невидимата сила да събира и преодолява и помирява абсолютно невъзможни гледни точки, да руши стари светове и да създава нови. Здравейте, господин Тодоров! Какво в тази годишното издание ви дава основание да продължавате да вярвате в това? Здравейте! Благодаря за поканата. Много е приятно да се завърна фестивала след толкова дълго отсъствие. Този голям интервал, който се наложи, както вие казахте, заради COVID годините и пандемията, но вече отново сме тук в Пловдив. А основание ми дава това, че за тази година и 10 месеца са произведени 90, повече от 90 филма в двата вида кино, документално и анимационно кино. И жителите и гостите на град Пловдив, които дойдат тук да гледат българско документално анимационно кино, ще видят, че има много добри филми и българското документално анимационно кино е по-живо от всякога.
Интересна е работата на журито, която ще бъде изключително напрегната. Нека кажем членовете на журито. Да, очаква ги много часове гледане на българско кино. Председател на журито е голямата българска писателка Теодора Димова. Членове са доктор Геновева Димитрова, която е една от най-известните български филмови критици, режисьорът Петя Накова, анимационният режисьор Свилен Димитров, който така е един от най-видните в последните години, и представителят на град Пловдив в журито, господин Йоханес Артинян. Така че очаква ги наистина много работа и много тежки решения, защото това е голяма. Това е решение, това е журито и за двата конкурса, документално и анимационно кино. Освен това, ще има представене на книги, дискусионни маси, но давате почит на две значими имена в българското кино. Малко повече за това. Да, точно така. Както казахте, две много значими имена на две дами в българското кино. Това е, както се вижда и от визията зад мен, голямата българска режисьорка Бинка Желязкова, която има 100 години от своето рождение през 23-та година, и така също на Малина Петрова, която ни напусна през тази година, за съжаление. Показваме техни филми. Относно дискусиите и кръглите маси, знаем, че имаме проблем с стигането на тези видове кино до зрителите, и затова сме се опитали да създадем кръгла маса с така, представители на платформи за стриминг, на киносалони, на места, където се показва кино, за да видят, че българското документално кино може да стигне до своите зрители, анимационното също. Между другото, фестивалите винаги са място за срещи и обмяна на опит. Ние сме пред официалната визия на фестивала, която всъщност е с кадър от игралния филм «Последната дума» на Бинка Желязкова. Това е официалната визия на фестивала за документално кино. Фестивала за игрално кино се открихте с документален филм. Има ли някакво скрито послание? Скритото послание е, че киното всъщност няма граници, нито като видове кино, нито географски, нито расови, нито полови. Тоест, киното е за всички. Това, че визията е от игрален филм, според мен може само да провокира. Но нейната идея, която е дело на Николай Тонков, е да покаже за това, че творците трябва да бъдат честни, открити, смели към зрителите. Правенето на документално и анимационно кино е труден процес. Тяхното разпространение след това още повече, така че това е идеята на визията. Аз смятам, че се получи много красива и съвременна. Затова наистина е лека провокация към зрителите, се надяваме да я разберат. В момента цитирам «100 години хвърча по камъните». Кажете на зрителите малко повече за това заглавие. Честно казвам, аз сами не съм го гледал все още. Ай, не мога да кажа, но и аз съм тук и ще гледам много нещата за първи път. Това е филма, с който в момента се открива фестивала за Начо културата и Стария град. Да, той тече в момента на сценаристката Йоана Буковска и режисьорката Станислава Калчева, оператор Иван Тонев. Това е така нашето решение да покажем на град Пловдив, защото филмът е много емблематичен за тях, че много държим на нашето сътрудничество за бъдеще и се надявам да продължава и всички следващи издания на този така чакан фестивал да се провеждат в град Пловдив. Благодаря, на добър час, на добър час на 27-я Златен ритон в Пловдив. Колеги? Разбира се, на добър час. Сърдечно благодарим на Албена Александрова и на Петър Тодоров. Киното без граници, киното като размисъл и почет. И ние сега се отправяме към почет към още един известен, знаменит, значим български творец. Изложба, посветена на 200 годишнината от рождението на Станислав Доспевски, бе открита в художествената галерия, носеща неговото име в Пазарджик. Експозицията се посвещава на първомайстора в жанра портрет. Станислав Доспевски, подреден е в трите зали на галерията и представя 253 творби. Станислав Доспевски, или Зафир Зограф, както е истинското му име, е роден в Самоков, но през по-голямата част от живота си е живял в Пазарджик. По повод 200 години от неговото рождение, художествената галерия, носеща името му в Пазарджик, подреди изложба «Портрет, живопис, графика и скулптура» от фонда си. В момента ние в три зали показваме 253 творби от 170 автора, което си е така
за гордост за нашия град. В същото време имахме инициативата да приобщим млади хора да се запознаят кой е той. И инициирахме двата конкурса, които са за рисунка, аз рисувам Домника и за кратък разказ един ден от живота на Доспевски. Аз съм изключително горд, че ние в Пазарджик имаме такава прекрасна галерия като Станислав Доспевски, която нейната експозиция надхвърля експозиции на други галерии, например във Варна и в Бургас. Изключително горд се почувствах също и от таланта, който видях тук. Отличените в конкурсите не скриха вълнението от високото признание. На мен ми беше много интересна темата и исках да покажа перспективата на художника, който рисува самата картина в по-модерен стил. Госпожата ни, Светозара Козова, ни запали по картините на Станислав Доспевски и затова малко се разколебах, но реших да взема участие. Сред наградените бе и Виктор Вълков, който е създал филм, посветен на Станислав Доспевски. Реших да го направя заради това, че в интернета няма много информация за художника и по този начин малко да се разбере за него, за неговия живот, изкуство. В инициативите по отбелязване на годишнината с картини по творби на Станислав Доспевски се включиха и лишени от свобода от затвора в Пазарджик. Благодарим на Елена Ламбрева и Осман Маджиров, че ни направиха се причастни на това важно събитие. Гледайте ни и утре от 18.30 е следващото издание на Линия Култура от Пловдив. Надявам се пак да се срещнем. Приятна вечер!